бързам тук да снимам, защото хората идват да си ги взимат вече. Няма кой мене да мъчи. Тази C класа, между другото, е топец. C300. Добре, не е C200. Моделът зад мен е 2013 година. Я да видим от към удари как е положението. Но от най-важните неща е има ли си мотор. Имаш ли си мотор ти? Ето го бе, беше стак. Има си акумулатор, колата е свалена на собствен ход и ще си бъде качена на собствен ход. Хората си дойдоха с платформа, ще си я вземат. Не се препоръчва да ги карате веднага, трябва да си сложите течности, понеже най-вероятно... не има си антифриз. Но въпреки това не знаете колко време е стояла на търга, хубаво да си ги взимате, да си ги обслужите и си ги карате след това. И дисковете и тук са ги надупчили. Ей го, дупки, мупки. Сега тук, ако пише AMG, като гледам тук от тази страна няма никакви щети. Я да видим отзад какво става. Опа, веднага се отваря. Ето тук има някакви кори. Обикновено, когато ги докарват от Америка, липсва стоп, липсва броня. Спокойно. На снимките може да ги няма, но обикновено ги слагат или в багажника, или на задните седалки. Което всъщност не е много добре понякога. Какво покажи? Защото на моята кола на снимките беше с ударена задница. Жорка, покажи. Така изглеждаше. Същевременно обаче ще дойде с топовете и с бронята вътре, което пък ми бяха отраскали малко кожата отзад. Не беше нещо страшно, ама не са ви откраднати, не са ви загубени, ще си ги получите. Има много изненади в багажниците по принцип. Ча да пусна още една камера тук да вкараме. Вече съм с много техника, батко. Сега влизаме вътре. Като цяло вътре черен кожен салон, запазенка. Автомат. Тази беше на 94 000 мили, едва ли го видяхте, аз го успях да го видя. Трябва да видим отзад какво става. Ето отзад пак има някакви кори. Обикновено е така. Но колата е доста запазена. Тя и отвънка си е запазена, реално иска едно чистене, да се сложат всичките тия кори и това. Ето и отвътре. Шибидах има. Най-вероятно е работеше, ето. Следи от капане няма, така че не е капал. Много малка мултимедийка, бе. Тя направо е... Иначе тук, нищо интересно в жабката. Волен, добра е колата. Бива. Тази лично е с цел продажба, така че може да я видите на някоя обява. Ако я познаете, това е. Давай на следващата.